Виждаме, че много добре се справяш с създаването на видеосъдържание. Имаш вече над 1 милион гледания, сподели. Значи видеята са доста работещи, имаме доста гледания. Едно видео достига до 60, 70, 80 хиляди гледания в рамките на седмица-две, което мисля, че това е доста добра реклама и доста добър маркетинг за всеки един имот. Вие създавате видеа за конкретните имоти и те достигат такива гледания. Да, те достигат такива гледания. И мисля, че това е един от най-добрите инструменти за реклама. Това е чудесен начин за тези, които са собственици продавачи, да се възползват от агенцията ти, тъй като вие им създавате и рекламно видео. Не само обявата, в сайта, в софтуера, в порталите, но и създавате и видео към всяка една сделка. Точно така. Имаме случаи, в които имот, когато му направим видео и го позиционираме в интернет пространство, той се продава само след 2 дни.